Ето как да направим нещо много важно, което доста хора напоследък започват да се интересуват, как да си обърнем USDT-тата в Axiom и да го стейкваме. Така, да започнем от ето това, обръщането. Отиваме в менюто, отиваме на обменник, ние подаряваме USDT, ние купуваме Axiom и трябва да изберем. Тук пише въведете сумата. И примерно в този случай въвеждаме $1, който е 30 аксиома към момента. Така, размяната приключи. Чудесно. След това вече отиваме в стейкинг. Защо в момента няма да направим стейкинг? Защото натрупване в ето тук, където е, се вижда, че има още 14 часа 05 минути. Иначе какво трябва да направим? Въведете и пишем сумата. Тоест, ако искате цялата сума да сложите в стейкинг, което най-вероятно ще искате, просто натискате бутона максимум и всичко се случва. Тоест, това си отива в стейкинг, цялата тази сума. Сега оставяме отказ и за сега си остава така. Утре, когато минат 14 часа, тогава вече ще го направим. Ще си го сложим в стейкинг и тогава вече можем да кажем, че всичко ще ни е наред. Ще работи и ще печели. Важното беше да видите абсолютно целият процес от самото начало до края. Това е от нас. За тези от вас, които искат да си включат Hunter Network и да печелят от него, като има и безплатна опция под видеото, в обясненията и в първия коментар, т.е. в най-старият, има линк за регистрация и също така можете да пишете и на юзернейма, който е долу показан, MM4Y Channel, с клюмба отпред, за да можете вече да получите лична информация. Също така отдолу ще видите и група в Telegram. Задължително се добавете в нея. Групата е за българи и наистина там вече можете да получите огромна помощ. Това от нас. Чао!